И какво става, хора? Пак ще играем Outlast. Така, миналия епизод изобщо не мина много добре. Миналия епизод... Не на Outlast, на миналия епизод на Outlast. Да, мина просто перфектно. Да, много добре. Казвам за Dungeon Nightmares. Не. Значи... Не знам... Къде съм, бе? То откъде ма спална? Фък. Окей. Сега поне знам какво ще ми изкочи, ако няма ми изкочи. Защото нали съм минал. Да, те гледат листопад. Да, сега знам, че... Да, бе, знам те, бе. Ужас! Не се доближава, изрод. Махай са. Ще обухам, бе. Ще снимам за Фейсбук, бе, ей. Снимам, бе. Пача. Така. Сега. Набих ми го. Q и. Окей. За коме е? Що ми го дава сега? Да не би да... то човек се е прекарал много добре. Сигурно. Така, къде трябва да сложа тази кейкарта? Тази кейкарта, да. Не, аз не отивам долу. Да, тук спомням. Да. Не видя! Добре, не ме видя. Окей. Ето тук, yes, стана. Сега. Клавиатура и окръв. Добре, али, така. Има камерки. Security System. Accessing Security System. Окей. Имаме кафенце, Що не го пием? Ко? Не. Остана! Какво стана, бе? Фо? Шкафче. Влина в шкафчето. Окей. Не, махай се, изрут, умирам, бягай, как се махам, махай се! Така, голима, той е малко дебеличък. Отивам ми долу. Бягай, дебел, давай! Пача! Що не дойдох там по-рано? Аз бягам, защо? О, боже. Ох, майко. Това е много добре. О, трябва ми камерка. Дуф. Никой не е тука. Ко? Никой няма. Мислиш, че? Какво? Трябва да пусна някакви неща. Фак. Майко. Идва, what the fuck? Бягай, скри за шкафчето, Давай! Майко. Идва ли? Чай, да не се хабя той. Идва. Майко, той буш. Майко, той разбива. Опа. Не се оглежда, аз не става. Никое шкафче, не? Отваря шкафчето. Не, защо отворя моите? Не, тръгва се. Окей. Тях.
нещо шепна. Fuck this shit. Май ме видя. На тука. Добре. Къде те стрелката? Отваря вратата. Затваря. Така. Ето го. Дуф. Така. Мърта не буши. Батерийка. Май не ме вижда. Здраво, припишко преш, как ли жената, как се... Аз тръгвам. Добре, ти ме гониш, добре. Всъщност, чакай малко. Нещо не е както трябва, не трябва да не е както плана трябва, не, мамо! Няма батерийка, трябва батерийка. Презерите, нищо не виждам, къде съм, бягай! Майко, не, върти се в кръг, фук. Коста, фук. Шит, къде съм ви? Как се измъкне тука? Така, наляво. Така. Така, на тука и се отиваме и тука. На тука и отиваме на тука и после на тука и тука, да, тука, да. Така, слагай. Не лъчено ли, бе? Фък. Марко, аз не съм Марко. Аз не Марко. Аз Марко не. Ето го. Готово. Коста. О, така. Бягай. Копчето. Бяга! Не. Моля се. Къде да ходим? Помощ. Как се измъкна така? Фук. Шит. О, здрасти. Къде са, бе? Къде заработай тук? Бегай, бе. Ох, майко. На едно хил съм. Чето не виждам. Къде съм? Аз не знам. Затворих себе си, бе! Не, бе! Аз завъртя в край. Затворя вратата. Майко. No. Fuck! Как е? Фак, заключене! Ау! Това забля, Вики. Това много забля. О, фак. Аре, къде изхода, бе? Къде беше изхода? Фук, затваряй! Ти влезе от вратата! Ма то разби! Мисля, че се отвори само. Майко! Тук отваряй! Бързо, презареждай! Дай! Ау! Марко! Не мога ли? Пача. Къде той изхода, бе? Няма изход тук, бе! Няма никакъв изход. Много съм злапена! Моля дойдя, тръгвай си, ха? Просто так. Добре. Това е интересно. С какво да правя? Чай, escape. Не. Са къде трахова? Пак? Да пуснем пак интернета. Не интернета, а иде. Интернета. Господин полицай. Така, да, то ще. Какво е? Какво? Докерват ме. Не.
Мачичко, ти ме спаси. Мачо, добре. Ама, много си грозно. Ужас. Какво да видя? Майко, ти ще не убиват ли, бе? Уолрайдер. What the fuck? The fuck? What? Мага. Копаем се. Копаем. О, боже. Ма, фана и ми забие една инжекция в тиската. Ама ние сме мъжове. Ма ние сме фан. Значи в градата. Фак, говоря. Айди, сега сме в клетка. Кой стане сега? Колко е размазан. Какво сега? Поне камерата не е тука. Уи. Ноутбук, events. Аре, бе, някой да ми... Точно викам някой да ми... Той ми отвори ли? Къде е това? Къде е това да го избухам? Добре, хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ще видим до следващия. И до тогава. То чичко, да, и ще видим до следващия клип и до... What? И до тогава. Чао. Да. Добре, надявам се клипа ви харесал, се видим следващия и чао. Да.